Значи днеска ще снимем едно ново видео на Dino Drive и нека да започнем. Тук сме. Аз нали почнах да снимам, а дядо ми влезна да развали всичко. И затова почваме отпреди да тръгнем с колата. Сега, пускам и това. И гнишена. И назад. Та кола днешка трябва да смесваме бензин и масло в двигателя. И ай сега на пътя. Тук има пустиня напред. Имам револвер. Забравих катаната. Има една катана на горния етаж на фара и после съм си майга да така да е. С колко караме? С 100 вече. Ой. Така сме в полята. Дрифтим, Токио дрифт. Сега ако излезем един камък да ме е. Не, таван гуми, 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 таван гуми. Мога да продължим. Бой, къде ще? Пътя, ето го пътя. Единственият начин да знаем дали сме в правилната посока е тези стълбови трябва да са винаги отдесно. Чакай да ни направим таван гуми пак. Добре, спирай. Ой, назад карам Токио дрифт. Направихме Токио. Ано, там има нещо далечината. Ама не знам дали да ходим. А не там. Точно пътя на мен. Аз имам моето револверче, което ще ни спаси. Трябва да намерим катана и калаш. Дължичу на камък. Те камъни, дори най-малкото камъче да ти дойде на пътя, направо да ни казвам пусти. Токио дрифт! Ой! Спирай колата, игнишана спирай. Не, ко направи, бе? Ко направи? Спирай игнишана, бе, да той, бе. Загатия. Оправи се. Бях цъкнал няколко копче, не ми дай се да се мърдам. Ръката е сега тук. Таван гуми. Не, толкова път ми беше таван гуми. Обе, F маунт. Както гледате, за сега много добре върви всичко, не ни трябва това. Направо перфект. Къде джантата, бе? Къде учи джантата? Както видите, аз съм най-добрия шофьор на тази планета. По-скоро обратното на това, ама това е добре. Пикъп. Гумата къде да е? Не, това не е предната гума, бе. Това не е предната. Готови сме да тръгваме. Чакай да пуснем това. Игнишана и тръгваме. Бе, то нощ ли стане, бе? Как се слипваш? Бе, забравих какво се слипваш. То не е нощ, да слипваме. Чакай да се отпусна да пикая малко в колата. Трябва да цъкам пи, сега не... Трябва да цъкам пи, за да пикая. Как сакаш? Добре, няма да лакам в колата. Знам как сакаш. Но бе, също не знам как сакаш. Пигата. Бип! Добре, скъса бибипка. Да, знаем. Трябва ми много по-добри гуми от това. Какво стана, бе? Цъкнах J и става това. Окей. Кое зало? За да прибежим, ама с 10 отключим.
С Б с Б слипваш и бах си майката. Ай, сега спира игнишъна. Чакай, бе. Не, бе, си събрейна в колата да гледаш по-добре. Идвай. То падна тази кола. Тази кола вече съм ебал майката, ама това е друг въпрос. Поне не ми е изпаднал двигателя. Замонтирай се, бе. Замонтираш ли? Обикновено трябва да цъкна F, за да се замонтирам, а не ми дава сега. Добре, бе, да трябва. Бе, така става, не мога да те монтирам вече. Майче трябва да клекнем, да се наврем. И призъм в него. Така да. Айде! Колко трябва да се навря? Не ми дава да го монтирам. Не ми дава да монтирам гумата. Махай са. Мога да монтирам жантата. Монтирай жантата първо. И после монтирай гумата. После как човек не съм виждал това в играта. Монтирах го! Ако не знам това е, мога да вземи това за багажника, където ми е двигателя. Защото ако двигателя ни падне, учи на майната си, сме си парим, да. Слава много. Дай пари двигателя, тръгвай, бе. Мога да спа. Как се пускаха парите, съм да питам? Как пускаха парите? За какво ми са парови, бе? Той без това сигурно ги няма парите. Вече да спим, бе. Там има нещо да речи. Спирай колата, игнишъна, палин, слип. Тук на лампата. Тия лампи се телепортират тук, те скат някакви ендермени. Вече е утро. Къде е много утро. Ще изчакам. Ще изчакам и да настане ден, защото да мога да видим нещо. Ще съм забравил как се пускат фарове. Бе. Беше ли с... С Y, с Z и Y се приближава. Това е ignition. Не, по-напред. Не, по-напред пак. С то. Аз не знам по-напред. Сега ignition-ата. Дайди, тръгваме. Кой е видяла много по-дълго днес. Сега да приготвим револвера. Трябва да акам. Как да пуснем ръчната спирачка, че... Сега клекам. Как сакаш ще само да опитам? Скачаше. Чакай, бе, как няма да клекна,
Voi знаете ли, че аз съм гладен? Ай, не мога да седем повече, не мога да изкараме машина. Не! Не! Къде ми е мисълта? Къде ми е мисълта? Не! Не! Забравих да го взема мисълта. Съжалявам, че трябва да го направя това, но... Траш, не можеш. Сега му опитате, ще идвам в кактуса. Ай, thank you. Thank you, thank you, thank you. Сега вземи го това. Пикъп. Айва, пикъп. И пием вода. Като няма ми. Аз няма да си хапа от моята вода, я. Ай, готова е. Там, като гледам, има много яки работи. Ой, там ще има много кола. Ще може да маним. Ще може да маним тая трошка, ама. Може да маним тая трошка, ама аз мисля, че това ще е за другия епизод, защото има 11 минути. А вие да знам. О! Дано да ви хареса играта. Дано да ви хареса епизод на The Long Drive. Ще правим повече епизоди на тази игра. Утре ще снимам сигурно на прошлия ден. Преди да направих играта. А чао до другия път, мазяци.